Оттам той се срещна с по-сериозен противник. Борецът от Унгария имаше типично борческа фигура, а до момента бе показал и класна техника на игра. Първата точка бе именно за него. След няколко финта за жалост, точка му бе дадена и на второто продължение. Явор се мобилизира и в третото продължение повали противника по гръб. Резултатът до момента бе 2-1 за унгареца. Последва 2-2, а Явор ни най-малко се бе уморил. Последният решаващ кръг започна и бързо свърши с победа за боилът. Започна и финалът, на който след тежка и оспорвана среща Явор се класира втори, а миналогодишният шампион запази титлата си.